През следващата седмица е създадена необходимата организация. Българските граждани, които нямат издадена лична карта или не притежават валидни документи, защото са изгубени, откраднати, повредени, унищожени или си стекал срок, да имат възможност да упражнят правото си на глас. В зависимост от конкретните нормативни изисквания на граждани, подали вече заявление за нова лична карта, ще бъде ускорено издаването и или ако това не може да стане до края на работния ден на 25 октомври, ще получат необходимото удостоверение, с което да гласуват. За целта трябва лично да подадат искане в областната дирекция на МВР или районните управления за дните от 22 до 26 октомври от 8.30 до 17 часа и на 27 октомври до 19 часа. При произвеждане на втори тур ще се издадат нови удостоверения от 29 октомври до 3 ноември включително.